Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран, аз съм Калоян Гичев и сега ще ви покажа как да си направите една много хубава просена салата. За да направим тази просена салата, съответно ни е необходимо просо. Това просо е накиснато термос с гореща вода за няколко часа, така то е омекнало. Ако го държите по-дълго време, ще омекне повече. Ако го държите по-кратко, ще остане малко по-твърдо. Това, което ни трябва друго като съставки, освен просото, е магданоз, лук, лимон, сусамов тахан, 2-3 супени лъжици, малко вода и малко куркума. Сега, за да направим салатата, разбира се, трябва да нарежем магданоза и лука. Лукът и магданоза са нарязани. Сега следва да направим сосчето. Така, малко вода слагам. Изцеждам лимон. По-добре е да сложите по-малко лимон, а при нужда после ще довкусите. Малко вода и лимон към сусамовия тахан и го разбърквам така, че да стане на касичка. Ето така, нека все пак да е гъсто, да не става водно. И сега добавям съвсем малко куркума на върха на ножа. Ето така. Още малко. Разбърквам добре. Готово е нашето сосче. Сега остава да объркаме просото, магданоза, лука и сосчето. Разбъркваме добре просената салата. Салатата е добре разбъркана и сега следва, знаете, онзи приятен момент с опитването. Много добре е станала, но аз бих добавил още малко лимон. Благодаря ви, че ви показах тази рецепта. Всичко най-добро и до нови срещи!